Когато човек не разполага с инструменти, трябва да импровизира като пълен неандерталец. Затова сега ще му го начукаме на този педал, колкото и нелепо да звучи това. Или просто ще щупим капачката и ще видим, че може да го завием с ръце, брат. То трябва да си умен, бе. Майка му. Боже. Дали го завивам на правилната страна, обаче никой не знае. Аре, бе, те с пръсти и в погадни неща са се налагали да се навират. Айде сега, ще го навъртиме и продължаваме. Тана, брат. Аз по-оптимистичен човек от мен не познавам. Наистина много си вярвах, че съм оправил проблема. Просто отлагах неизбежното. За какво ти е гайчен ключ, като имаш палеца на фитнес манджа? Дами, да знаете, че освен педали, оправям и жени. Ох, Боже Господи, защо всяко изречение, което кажа, трябва да звучи супер абсурдно?